Здравейте, отново се запрещате ви, скъпи приятели. Станислав Куртев ни връща назад в годините и пита каква е причината Даймън Хил да отиде в отбора на Ероус през 96-та година, при положение, че Уилямс е най-силният отбор тогава, той е световен шампион през 96-та година, защото е трябва изобщо да се мести, вместо да се бори за титулата и през 97-та година. Истината е, че Даймън Хил нямаше избор. Всъщност, в крайна сметка, Франк Уилямс беше този, който реши да го освободи. Франк Уилямс в онзи период имаше наистина изключителни автомобили, изключителни пилоти. И неговата политика беше свързана с това, че нито един пилот не бива да бъде толкова важен за отбора, толкова ключов за успеха, колкото на времето в създаването на Уилямс в съвременния му вид, 79-80-та година, беше Алън Джонс. И затова всеки един шампион, който той създаваше, нямаше дълъг престой след това в отбора на Уилямс. Плюс интересите, които бяха свързани с спонсорите, с това по какъв начин той гледаше да развива отбора си в бъдеще. И при Даймън Хил ситуацията беше изключително грозна, впрочем, защото Даймън научи за своето уволнение буквално от Аутоспорт, които бяха написали, че Даймън си тръгва преди Франк Уилямс да му каже официално, че няма да поднови договора му за следващата година. Това стана в Унгария. Беше наистина много неприятно всичко това, което се разви, защото Франк беше решил, че окей, Даймън е световен шампион през 96-та година, 97-та той ще разчита предимно на Жак Вилньов, който беше супер бърз и през самата 96-та година, и който той смяташе, че със сигурност ще му донесе успех. Така че това, между другото, беше една от причините Еди Ньюи да си тръгне от Уилямс, защото той беше възмутен от поведението на Франк, беше близък до някъде с Хил и Рон Денис отдавна опитваше да го привлече и да му даде една нова перспектива в Маклара. И в някаква степен това не беше особено добър ход от страна на Франк Уилямс, освобождаването на Даймън Хил. Даймън направи наистина един изключителен сезон в Ероус. Аз никой няма да забравя Гран При на Унгария, която той почти спечели, нали, половин обиколка преди края, с двигателя на Ямаха и с гумите на Бриджстон, които тогава за първи път бяха наистина невероятна класа. Показаха на всички какво могат японските гуми, след това вече подписаха Ферари, Макларен договори с тях и така нататък. Така че Даймън показа класа, но Франк беше решил вече, че ще го освободи. Така че изобщо не зависеше от Даймън оставането му в Уилямс през 97-ма. Със сигурност той би искал да остане, но Франк Уилямс беше решил друго. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.